Здравейте, приятели! Новата тема ще бъде за естествения отбор. Провокиран съм да започна тази тема от един куплет от манифеста на Тед Качински, в който той казва, че хората живеят в радикално нова технологична среда, която се различава от природната среда, откъдето те произхождат и принадлежат. И ако не им се помогне чрез външна намеса, те ще се адаптират по правилата на естествения отбор. По-важните думи в тези изречения, едното е нова среда, която е технологичната, и природа. Нали, хората имат голяма романтика към природата, но на практика природата е зъби, ногти, кръв, убийства, насилие. Тя не е романтично място, природата. Ако си мислите, че романтично, не е. Романтични сме само ние, хората, в душите си. Природата не е романтична. Външна намеса означава хората да осъзнаят проблема на това да бъдат хора. Това е, което съм го казал и преди. Хората имат нещо като фабричен дефект. Хората имат проблем с това, че са хора. Много пъти аз съжалявам хората само за това, че са хора. Толкова нежни, толкова кратко живеещи, с толкова кратка младост, толкова много заблуди. Те са доста странни същества, хората. И аз принадлежа към тях. Не, че някой ми е помагал и ме съжалява за това, че съм човек. Но аз го правя. И външната намеса означава ресурсите в едно общество да не се отделят за суета и за излишни луксове или пък параноична отбрана и така нататък, а да се вложат в фабричните дефекти на хората. Което не знам, нито едно питусо на земята не го осъзнава и не го прави това нещо. Пекалено тъжно е ние хората от самото начало да се ремонтираме само за това, че сме хора. Нали, ние се възприемаме за съвършени, ама не сме. И може би след време това ще го има. Външната намеса означава ресурсите в обществото, които са излишни. Ресурси се натрупват. Ако бяхме бедно общество, ние щяхме да имаме пари за една зима и да чакаме пролет. Но ние сме богато общество и може да отделяме за сгради, за технологии, за туризъм, за какво си представите. Това са неща извън нашето оцеляване. И ние може да ги вложиме по друг начин. И стигаме до болезнената адаптация на естествения отбор. Естественият отбор означава нещо просто. Това, че сме животни. Хората имат проблем с това. Ако сме чисти животни, няма да имаме абсолютно никакви проблеми. Ние няма да осъзнаваме смъртта си, няма да осъзнаваме проблемите си. Няма проблеми. Ако сме безсмъртни същества, ефирни, красиви, гледащи към безкрая на Вселената, също няма да има проблеми. Но хората са смесица от двете. И когато преобладава едното, тогава идва естественият отбор. Естественият отбор е чисто природно поведение, в което няма никаква романтика, никаква красота и не особено удоволствие. Ще кажете, ма защо пък така, толкова ли пък е лошо? Кое реално движи хората напред? Движи ги някаква илюзия и идеята за собствената им смърт. Ако човек не вярва в собствената си смърт, че тя има смисъл, той цял живот няма да направи нищо качествено. Той ще живее животински. Човек на практика се подготвя за тази една секунда накрая. Могат да ви откраднат всичко на тази земя, никой не може да ви открадне вашата смърт. Тя си абсолютно персонално ваша. И ако се борите за нея, тя да е качествена,
Това ще е най-хубавото нещо в живота ви. И естественият отбор означава прецизност. Означава всяка една секунда, всеки един грам от човешкото тяло да се инвестира в адаптация, в развитие, в разширяване, във власт и в удоволствия. Но тези удоволствия привидно изглеждат хубави, но в тях липсва духовност. И това е до някъде доста тъжно. Защото може да имаме перфектни хора по правилата на естествения отбор. Млади, красиви, възпитани, хигиенични, с хубави тела. Когато те тръгнат да изпитват удоволствия, дали са удоволствия от общуването, дали са сексуални удоволствия, дали са удоволствия от природата, те няма да бъдат много пълноценни. Простата причина е, че тези хора ще бъдат повече животни и по-малко хора. И те ще се затрудняват в някакви по-дълбоки и пълноценни емоции. И това е ситуацията днес при много хора. Естественият отбор ги натиска те да бъдат перфектни за възрастта, пола, положението си и в следващия момент няма съществени удоволствия. И когато хората около нас не усещат пълноценно удоволствията, ние имаме едно тъжно общество. И това е за първа част.